Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. В края на тази седмица Петрич ще домакинства на турнир по футбол за деца набор 2007 година, който ще се проведе под егидата на Българският футболен съюз. От школата Нов ЕК Беласица, които ще бъдат и своеобразни домакини, са категорични, че новоизградената спортна база оказва положително влияние и гради интереса към Петрич за контролни матчове и турнири в различни възрастови групи. След като вече ги имаме нужните условия, създадени от общината, нормално е да се провеждат и при нас такива турнири на голям терен. До сега винаги се провеждали също под егидата на Българския футболен съюз с помощта на областен футболен съюз Благоевград. Обаче винаги е било в зала, поради липса точно на такива условия. В момента, след като има условия, вече на футбол 11 и тази година започват с набор, който са родени децата 2007 година. Ще участват 5 отбора. Срещи ще се проведат по 5 срещи на ден в четвъртък и петък на 3 и 4 септември. На всеки един от тях ще бъде раздаден екипировки, топки от футболния съюз. Просто едно веселие за децата. Това е началото за последваща такава практика, която да се установи, така ли да разбираме, да. И за деца родени през други години като турнири. Да, абсолютно. Вече сме вече в решителна фаза и вече е решено дори да се проведат вече тези формати, които са футбол 7 и футбол 9, които миналата година се провеждаха на терените в град Симитли и в Покровник Благоевград. Тази година футбол 7 да можем да проведеме като кампове тук също на терена на игрището на гимназията, като успоредно може да се изиграват по 2 мача на един път, поне това е формат футбол 7. И за напред се надяваме, след като имаме нужните условия, отново повтарям, от община Петрич, които са ни създадени, и за напред да се създават все повече турнири и кампове, въпреки че в момента в пандемията, която се намираме, е доста трудно това нещо. В края на седмицата продължават мачовете на формациите от школата на ОФК Беласица. В зона София Бело участва с деца, родени 2006 година, с младша възраст юноши и юноши старша възраст. В събота 5 септември децата приемат отбора на Марек Дубница, а в неделя юноши старша възраст се изправят срещу ЦСКА 1948. Да чупнем на дърво, до момента мъжете върват нагоре, виждат се видимо, че желанието и духа се възвръща на терена. Юношите също започнаха повече от добре. Имаме от 3 мача 2 победи, едната загуба благодарение на като не вкаращи вкарват опит и така нататък, въпреки че играха също така силен съперник от Царско село юношите младши възраст. Но ние гледаме напред, мач за мач, учим се от полуки и такива грешки, които се правят, се учим от тях и изчисваме ги. Дух, непримиримост и победи, това е. Пожелаваме на всички здраве и победи! В събота, 5 септември от 17 часа, мъжкият отбор на Беласица Петрич ще бъде домакин в среща от петия кръг на трета лига. Приема на свой терен отбор на Кюстендил. Стани наш абонат! Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс! Сигурни в качеството!